Играем на Brawl Stars. Познайте с кой? Да. Само искам да ми... Васко да ми покаже профила. Така да гледайте. 28. Това ми е профила на таблета. На мен ми е 30 левел, Едгара. Аз съм седна. Добре, аз съм с... Последно взимам кота. Айде. Аз имам за 39 игри. Ти имаш за 38. И 5. Взема светлината година. Хора. О, трябва да вземем подарък. Окей. Кой подарък? Има някакъв подарък ли? Не, техния. Аз ще стоя да пазя тоя. Ти пази нашия. Ще пазя нашия. Ама аз го убивам с 2 удара, бе. Кой ще се паза? Трябва да пазиш подаръка, бе. Пазя го. Ама умрях. Не. Не. Сега не трябва да го занесат там. Къде отставиха подаръка? Нашия подарък го няма. Бързо, Пайония! Бъз светри ме години. Защото го взеха. Да. Айде. Отидахме. Сега ще ги разкатая. Ти нямаш батерия ли? Еми нямам, аз като влезах имах 15% и се абонирай с камбанката. Забравих. Мога извика Васко да си играят на телефоните един или друг? Снимаме. О, безкрайни гаджети е това е перфектно. Безкрайни гаджети? Да. Ако не се абонираш към банката и не оставиш лайк, няма да имаш късмет през 2025 година цялата. Може би през 2026. Така че се абонирай, стави лайк. Не. Бързо! С камбанката се абонирай. Внимавай. Така, хора. Къде играч? Забравих да ви кажа, абонирайте се за канала с камбанката. Да си старам гнева на нея. Тя е горе. Чухте какво ви казах, Гошко, за късмета през 2025. Слушайте ме. Защото аз съм ви съветник. Трябва да се абонирате с камбанката и да оставите лайк. Мощен лайк. Да стане най-огромния лайк на целия свят. Айде! Само искам да видя тук. Тук ми... Чакай малко, че имам... Само да надавам. Защо не ми дава да влезна? Тя ще бие много демидж. Аз почти не мога да стрелям. Аз минавам през стени. Станеш невидим, може да го Буквално така се казва героя. Не е някаква обида. YouTube, моля ви се, не е някаква обида, така се казва героя.